Сега пътуваме към студиото. Пътуваме към студиото! Сега ще почнем да записваме. Врати заключени, Радо! Вънка да излезеш! Вънка да излезеш, Радо! При мене да дойдеш! При мене да дойдеш, Радо! Китката ми дадеш! Китката ми дадеш, Радо! Да ми пристанеш! Не мога, либе мило! Врати да отворя! Врати да отворя, либе мило! Вънка да изляза! Вънка да изляза, либе мило! При тебе да дойда! Мама и тата, либе мило! Не ми дават! Не ми дават, либе мило! Врати да отворя! Врати да отворя, либе мило! При тебе да дойда! При тебе да дойда, либе мило! Китка да ти дам! Китка да ти дам, либе мило! Да ти пристана!